Затруднявате се да създадете приложения с пълен стек от нулата? Ще ви покажа как AI може да генерира пълен софтуер за секунди. Нека разбием магическата подкана, която прави всичко. Започнете с тази точна структура. Действайте като старши пълен стек архитект. Изградете цялостно вашето приложение тип с помощта на и технологичен стек. Включете тези ключови характеристики, бъдете конкретни, но кратки. Гледайте как изкуственият интелект генерира незабавно крайните ви крайни точки на API, схеми на база данни и системи за удостоверяване. Говорим за Node.js, Python или какъвто стек изберете. Предният интерфейс се материализира следващият, отзивчиви UI компоненти, управление на състоянието и елегантен дизайн. React, Vue или Vanilla.js, всичко се генерира автоматично. Една последна подкана свързва всичко. Тествайте го наживо, внедрите с едно кликване и сте готови. Разработката на пълен стек току-що стана 100 пъти по-бърза. Харесайте и се абонирайте за повече магия за кодиране на AI.